Марава! ДПС! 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 Благодаря ви! Малко да ви на насянка. Отдах и като слязох от автобуса ще ви споделят. Тъга организаторите казват ние да застанем на сянката и хората да минат на слънцето. Аз им казах, ние ще бъдем на слънцето. А хората на сянката, нали разбрах? Салам алейкум. Може би. Пак сме да избор. Мен ми е неудобно отново да си говорим за избори, когато нито един от проблемите, които си ги споделяхме на предишните избори, не е решен. Нито един. Неудобна работа. Колегите преди мен казаха, че ДПС е партията на родопите. Господин Адемов да не ревнува, ама той е вярно. ДПС е партията на родопите. Друга партия няма. Само, че ние родопчаните понякога си правим експерименти. Хем си знаем, че ДПС е партията на родопите, хем си позволяваме ние родопчаните такива едни случайни минувачи, които никога няма да ги видим през живота си. Им даваме властта и чакаме те да ни решават проблемите. Е как ще ни ги решат, като ни ги познават? Те не ни познават проблемите. Те не ни познават. Нас не ни познават. Е как да ни решават проблемите? Аз ви предлагам ние този път да заложим на сигурно. На доказаните майстри в политика. А това за 32 години в България е единствено, това е ДПС. Втора няма. Втора партия, майстори в политиката, няма. Дали това? Здрасти. Дали помниш 2001 година как ми се усмихвах ти и казах, да, бе, това е Доган Кадиров. Много поздрави. Усмихвате се, аз ще ви припомня. Дойде господин Доган и каза, гласувайте за което си искате, аз съм дошъл тук, не да си тръгвам. Е, там има един балнео център, който ще се срути. Опасна сграда, може да стане хотел с 5 звезди. Нали така каза? Да, има един проект от 61 година, казвате му Цанков камък, този проект може да се реализира. Аз ви говоря, че Девин трябва да стане един туристически център. Помниш ли? Да. 2001 година, така каза господин Доган. И си замина. Влизахме по кафенетата и на мен ни казвахте, абе, къде отиде тук? Абе? А днес отговора знаем ли? Ще ви кажа. Отговора, господин Кмета, ще ви го кажа. Така изпреварващо времето мисли стратегически движението за права и свободи, защото 2001 година 20 легла трудно намирахме в община Девин, нямаше къде да се настаняваме, така ли е? А сега в момента над 2400 легла има в хотелска база. Защото някой посочи правилния път. И Девин тръгна по този път. Хубаво ли ни е? Добре е, нали? Добре е. Да, затова ще продължа пак как ДПС прави политика изпреварващо времето. Номер едно, нали го знаете? Всички пенсионери в цялата държава обикаляме от Видин, сме тръгнали с този автобус, та чак до тук, навсякъде казват, става ли въпрос за пенсии, за социална политика, доктор Адемов е номер едно. Благодарим ти, докторе. Но има и още един номер едно. Още няма 40 години. Лукан Кючук, номер едно. Два мандата заместник-председател на европейските либерали и вече за втори мандат
преди няколко месеца в Дъблин го избрахме за втори път. Го избрахме за председател на Европейските либерали. Знаете ли кои са там? Макрон на Франция, Руте на Нидерландия, Бетел на Люксембург, Белгия и така нататък. Министър-председателите при либералите колко бяха? 7 министър-председатели в Европейския съюз са при либералите. Освен това, обърнете, председателя на Европейския съюз, председателя на министър-председателите, Шарл Мишел, също е либерал. И на всичките тях председател е нашия Илхан Кючук. Преди 2 месеца над 250 топ политици от цял свят бяха в България, от 68 държави. Имаше конгрес на Либералния интернационал и на този конгрес нашия Хамид Хамид го избраха за заместник-председател на Световните либерали. Ще кажете защо ги говоря. По света хората не ги съдят с предразсъдъци. По света хората и ги гледат кой какво може. Може ли да върши определена работа или не може. Затова ги избират. Защото са номер едно в политиката. Номер едно са си в мястото, което заемат. А идваме в България, всички се съравновават как с ДПС. Не искам с ДПС, не може така да ви хвала. Здрасти. Защо с ДПС не може? Аз ще ви кажа няколко показателя. 2001 година след приватизацията и разрухата в икономиката и инфлацията, помниш това? Помниш 2001, нали? Дойде ДПС на власт. Дългът на държавата беше над 17 милиарда. 8 години ДПС беше на власт до 2009 година. Като излизаш от властта, ДПС, дългът на страната беше само 1 милиард. За 8 години върнахме 16 милиарда дълг. Средно по 2 милиарда дълг на година сме връщали. Ръстът в икономиката беше над 7%. Достигна. Достигнахме години, в които над 6 милиарда евро на година имаше инвестиции в България. Има ли инвестиции? Има и работни места. Сигурни работни места. Сигурни доходи. Тогава хората не бягат в чужбина, остават си тук в България. Така беше 2001-2009 година. 2009 година избрахме един експеримент, който дойде с отрицанието, с противопоставянето, с разделението, с омразата. Говоря за ГЕРБ, не за други. За ГЕРБ говоря. Дойдоха при 1 милиард дълг, 8 милиарда и половина фискален резерв. 8 милиарда и половина резерв в държавата имаше. След 10 години, 2020 година, дългът на страната стана над 20 милиарда. За 10 години 20 милиарда дълг. Средно по 2 милиарда дълг трупаха. Инвестиции няма. Няма ли инвестиции, няма и работни места. Какво се случва? Младото, работоспособното население стяга куфарите и заминава някъде да си търси парчето хляб, препитание да търси. Така ли е? Аз ще ви кажа официалните данни. За тези 10 години, 2010-2020 година, лукса ГЕРБ да е на власт, струва на държавата над 500 000 души работоспособно население, заминало в чужбина. Струва на държавата над 20 милиарда дълг. Струва на държавата разединено общество. Струва на държавата противопоставяне. Така няма как да има просперитет. И затова създадоха условието едни случайни минувачи да дойдат
в нарушение на Конституцията и законите на страната да се настанят във властта, да узурпират властта, лъжата да се опитват да я превръщат в етикет, а некадърността им я видяхме. Декември месец за 9 дена изхарчиха над 9 милиарда. За 9 дена над 9 милиарда. Ефект от тези 9 милиарда някой от нас да е видял? Ти, Тома, видя ли ефект от това? Не, и аз не видя. Никой не видя. Ето това са големите проблеми на държавата и те дойдоха, още променят модела ГЕРБ, но дойдоха с реваншизъм, с противопоставяне, с разделяне, разделителни линии, червени линии, тъмнени линии, по-скоро техните бяха май розови такива. Дали? Парапетни линии, да. Това е голям проблем. Още един проблем ще ви споделя и повече няма да говоря. В 2020 година, Тома, влез в интернет, провери. 2020 година при откриването на есенната сесия на Народното събрание в своя декларация, септември месец, Движението за права и свободи каза: закъсняваме с плана за възстановяване и развитие, 12 милиарда там ни чакат. Трябва да се разпишем и оперативните програми, закъсняваме. Дайте да направим един експертен кабинет с експертите от различните ведомства, които отговарят за оперативните програми за европейското финансиране. До края на годината с общи усилия да се разпишем плана за възстановяване и устойчивост, да се разпишем оперативните програми, да ги изпратим до Брюксел, да ги договорим, за да има европейско финансиране в България. Днес сме септември месец на 2022 година. Това план за възстановяване има ли? Няма. Оперативни програми има ли? Няма. 60 милиарда лева, заделени в Брюксел за България, стоят в Брюксел 2 години пропуснато време, а ние сме в криза. Нямаме инвестиции. Защо? Аз ще ви отговоря и на този въпрос. Кой беше на власт 2020? ГЕРБ. ГЕРБ не можаха да разпишат оперативните програми и плана за възстановяване. След тях дойдоха едни случайни минувачи некадърници и те не направиха нищо. Не можаха. Те гониха частни интереси. Защо го говоря? Защото това е третия оперативен период след членството на България в Европейския съюз. А за предишните два, това ми беше това, помниш ли? 2007 година България стана член на Европейския съюз. Кмете, слушай внимателно. 2007 година България стана член на Европейския съюз. На власт беше ДПС. Мандата беше на ДПС. Оперативният период беше 2007-2013 година. Разписахме оперативните програми, договорихме ги с Брюксел, имаше европейско финансиране, за да може който да реже лентички с чипката. Помните? И се тупаше. Режем лентички на европейски инвестиции, ама кой ги договори? ДПС. Ще кажа, защо така говорим. Втори оперативен период е 2014-2020 година. Договаряше се през 2013 година това. Какво се случи 2013 година? ГЕРБ дигна белия байрак, върли пешкира на Алая, подаде оставка или как искате така наричай. Оперативни програми нямаше разписани. ДПС дойде на власт, разписахме оперативните програми, договорихме ги до края на 13-та година, за да може от 14-та година да има финансиране в България до 20-та. Дали бе разбрат това?
Сега трети оперативен период с 2 години закъснение. Нямаме европейско финансиране, нямаме оперативни програми, нали разбра защо? Защото ДПС не беше на власт да разпише програмите, за да има тройка от тотото, какво ти трябва, аба? А? Да пусне фиш, фиш, ако не пуснеш фиш, как ще получиш тройка? За това става въпрос. Майсторите са в ДПС. И пред камерите всички казват, не искаме ДПС. Пред камерите. Извън камерите, доктора, какво правят? Чукат на вратата на ДПС. Защото като имаме проблем в къщи, ако тече покрива, или падат плочките, какво правят? Търсят майстори. Затова чукат на вратата на ДПС. Търсят майстори. И затова моят апел и призив от тук е: ДПС е партията на родопите. Този път родопчаните да направим така, че с грижа и отговорност за нашата родина България, с грижа и отговорност за собственото ни бъдеще в България, с грижа и отговорност за бъдещето на нашите деца и нашите внуци в нашата родина България, този път ще изберем кой номер? Едно. Нали знаете защо? Защото сте номер едно. И ви сте номер едно. И томата е номер едно. Да? За да можем да премахнем лъжата от политиката. Вместо лъжата да се настанят приоритетите на терена на политиката. Вместо омразата, разделението и противопоставяне, да дойде нормалността в политиката, да дойде диалога, да дойде обединението, да дойде съединението. Защото девиза на нашата родина е съединението прави силата. Аз ви благодаря, бъдете живи и здрави.